сега ще спрем с малко, за да си напиша паролата. И пак продължаваме. Аз слизам да играя. Стойте, че паднах в дупка. И почваме. Кой остава тези дупки, бе? Хора, тук май ще идват алахабари. Някакви ангота ще рушат тук. Ние почваме. Уху. На всички. Така. И здравейте, ние почнахме вече. Имаме златни. Хора, имаме златни бутушки за зимата. И една айрон каска. Пак за зимата. И кой му го на чест. Тъпи нещо. Кой да има? То няма нищо интересно в честовете. Сега отивам направо към центъра, защото той има само един. Леле, как ще е да се пребия? Направо ми е бедна фантазия. Хора, на вас такова ли си е, като играете Майнкрафт, как не падате? Вайоня, там е слуг. Ще му си ни види. Ние игра в момента. И аз печеля. Не, всъщност не печеля. Има още някой, който си крие някъде там. И да хода видя дали он не е останал жив. Ле, там има вип. Сега верно ми е бедята. Аре, не се пане на хубаво оръжие. Нека да клекна за оня да ме видя, ако е слъг. И аз паднах, умер като свиня. Ми хора, чао!